Здравейте, аз съм Дан Хекс и днес играя тази GTA 5. Това е първата мисия. Най-сетне имам време и започнах поредицата. Днес ще мина само тази мисия, защото едва намерих време. Само тази мисия ще мина днес. Няма да минавам други. Айде бе. Тейте на там. Даже хора, знаете ли какво? Няма да имам време, затова ще мина само тук това и докато избягам от полицията. Както там всеки, който играе GTA 5 знае, отиваме в един сервис и там трябва да си вземе нашата кола и да отидем до нашата къща. Това ще го направя, няма да го играя, няма да го правя на клип, защото няма да имам време. Само ето тук, това и докато избягам от полицията, ако ми стигне времето. Ако не, само ето това тук. Другото ще го направя зад кадър. Това знам, че няма ви хареса много, но просто нямам време. Ходя на допълнителни уроци по английски и имам много малко време. Значи с А се тича. С RB се залага. Сега тук ето този приятел трябва да хвърли бомбичката. Бум! Егати якото. Опа. Искам да изключих джойстика. Ето, върнахме се. Сега да натисна това копче. Пуф. И сега започва голямото избиване. Хедшот. Той не можах. Приятел, ямри. Така. Така, добре. Доста добре започваме. Айде бе. Така. И това е последната патрулка. Оп. Айде бе. Абе, ти на мене ли бе, букук? Трябва да се кача в колата. Ляри тия ще изтепам. Няма повече. Качвам се в колата. И ще бъде докато не мина и другото с полицията и спирам клипа, защото много се извинявам за това, но просто нямам време. И другата част от мисията ще я направя зад кадър, но няма да я качвам. Защото съм нов в YouTube, не знам как да съединя клиповете. И иначе ако знаех, ще го направя, но просто не знам, нов съм в YouTube и не съм ясни много неща. Но видях, че имате доста голямо желание да играя на GTA. Доста хора в коментарите ми писаха играй на GTA. И ето, играя. Прикачвах клипа, но те не бяха нищо особено. Дрифт. Бум.
Просто съм за дрифтовете просто, хора. Така. Тук някакво селце мизерно. Още с коледни лампички. Дри, то опасен. Мали! Направо точно сърцето. Взимай парите, Майкъл! Зайви го това. Взимай парите. Не. Губиме паричките. Леле. Оу, сачи има голема стрелба. Стрелба, само гледай са. Опа. Аре, почваме. Тревор пича. Тревор ми е любимият герой в GTA. Не знам защо, но Тревор ми е любимият герой. Просто много ме кефи. Мога да ги убия всичките. Друг. Хора, след малко приключвам клипа, извинявам се за това, но нямам време. Гол, ама от тази мъгла друг път ще ме видите. Стрелят нещо, ама нещо нищо не правят. Хора, това ще бъде от мен. Ще се видим в следващия клип и чао!